Здравейте, аз съм Светимира и съм младши посланик на Европейския парламент и днес ще направя интервю с моята баба. Баба, представи се. Светла, бабата на Свети. Тази година основната ни дейност с посланиците е да наблегнем върху европейските избори и да видим каква е ситуацията в България. Затова сега с баба ще проведем едно интервю, за да видим нейните нагласи за евроизборите. Първият ми въпрос към те, бабо, е: кога за последно гласува на евроизбори? Винаги съм гласувала, така че едва ли съм пропуснала и евроизборите. А защо си избрала да дадеш своя глас на евроизбори? Защото смятам, че това е мое право и с това бих помогнала България да се интегрира по-добре в Европейския съюз. Как се запозна с представителя, за който искаш да гласуваш? Каква беше твоята мотивация да избереш? Исках да видя човека, лицето, което ще ни представлява в Европа. А знаеш ли колко представители има България в Европейския парламент? Мисля някъде над 20. Тази година са 17. Значи да, добре. А знаеш ли кога са изборите тази година? Юни месец очаквам кампанията, за да бъда по-добре запозната. Добре, а какви проблеми виждаш ти в България, които смяташ, че хората, които имат власт и в ръцете им, те могат да го подобрят, като са в Европарламента? Как смяташ, че те могат да помогнат за състоянието на България? Проблемите може би да са повиши жизнения стандарт на хората, качеството на живота. Какво смяташ, че може да бъде направено, за да може да се помогне на нас, младите, на нашето поколение? Нещо, което ще е в добра светлина за нас, което на вас ви е липсвало? Това малко трудно мога да го кажа. Може би младите трябва да бъдат малко по-ангажирани в политическия живот на страната. Ти си ми разказвала как сте пътували преди. Би ли разказала как е било то по-различно в сравнение с сега, с нас? Да, пътувала съм. Преди промените съм пътувала в Унгария. Тогава не мога да се сетя как. След промените в Дания, Финландия, си спомням, че бяхме с тия червените задгранични паспорти. Така в по-сегашно време до Гърция, Турция с личната карта пътувах. Сравнително по-лесно и по-бързо. Да, както знаеш, ние можем да пътуваме по-лесно благодарение на Еразъм проектите. Правим младежки обмени. Както знаеш, аз пътувах до няколко различни държави. Беше много по-леснено, тъй като много от разходите бяха поети благодарение на този проект. И това е една друга добра инициатива, която се разраства и в България, и навярно предполагам, че ти вярваш, че е нещо добро за нас. Разбира се, това наистина е добро за вас, за младото поколение. Знаеш ли за някакви европроекти, които се случват сега в нашия град? Нещо свързано с мен и брат ми, нещо, което сега нас не засяга? Той има много европроекти, но това, което вас лично ви засяга, е може би проектите за ремонт и иновации в училищата. Ето вашето училище в момента му предстои Точно така. ремонт. Добре. Откъде се информираш ти за новините и какво се случва в Европейския парламент? Откъде си набавяш тази информация? Основно от новините, които не пропускам. Както знаеш, сме ти показвали как да различаваш информацията, дали е правилна или грешна. Мога да ти покажа също някои други сайтове, които са с вярна информация и можеш да научиш нещо повече от репортажите по новините. Да, така е. Все още ми е трудно да разгранича от вярна и невярна информация. Добре, последно. Смяташ ли тази година да гласуваш? Разбира се, никога не съм пропускала избори и нямам намерение да пропусна.